Здравей! Добре дошъл в програмата Ново начало. Това е двумесечна програма, в която ти получаваш достъп до редица материали. Ще имаме 7 лекции, които са свързани с връзка с вътрешния ни свят, това как идваме на тази земя, душата ни и основни преработки с връзката с мама и отчасти с татко. Кога и как ще се случват нещата? Всяка неделя от 11 часа ще има лекции на живо, които ще имат информационна част и след това ще правим преработка с водена трансформираща практика, тип медитативна, която ще бъде с мен и след това ще има въпроси и отговори, свързани с тази практика, ако има нещо да кажеш или да споделиш. След което ти ще имаш достъп до тези записи, ако случайно не си могъл да ги гледаш и да присъстваш на въпросната дата и час. Всеки четвъртък, след всяка поредна практика, идния четвъртък ще имаме срещи, въпроси и отговори, които са свързани с нещата, които ще давам. Също така ще давам материали, филми, книги, задачки, които да ти помагат, когато ние правим тези практики, ние влизаме в съответна вибрация, за да може да поддържаш тази вибрация до следващата среща, а не просто да се почувстваш добре за 10, 20, 15 минути и след това ежедневието да те върне обратно в старата енергия. Друго, което ще правим, срещите са в четвъртък, както казах, в 7 часа вечер и ще бъдат въпроси и отговори на всички участници в групата, които се включат. Нещо, което ти получаваш бонус, е достъп до всички срещи на кафе за въпросните 7 седмици. Това са срещи на кафе, които аз правя всяка сряда от 10 часа. Съответно, отново ти можеш да се включваш с Zoom линк, с който да бъдеш в срещата. Те са тип лекционни на различни теми за здравето или след това да гледаш на запис. Също така получаваш до всички срещи достъп, които вече са над 60. Друго нещо, което ще ти дам като подарък, за да можеш да направиш този преход още по-лесно, това са VIP срещите. Това е втория пакет, който аз принципно предлагам, които вече са за лични въпроси и отговори. Те са всяка трета сряда на месеца от 7 часа. Нямат запис, така че ако искаш да се включиш във въпросните, ти ще имаш достъп до 2 такива срещи. Трябва да гледаш, да си наживо и да можеш да си освободиш тази сряда. Нещо, което също получаваш, това е като бонус от мен, за да можеш да си помагаш през този период. Това са над 15 водени медитативни практики от мен, които са изключително мощни. Това са срещи, които правя с про-пакетите, с най-скъпия абонамент, който имам месечен. И там правиме такива практики всяка първа и втора сряда на месеца от 7 часа. Съответно, отново можеш да се включиш на живо с нас или да гледаш на запис. Освен това, ти ще получиш всички практики до сега, може да си ги гледаш в този период, в който тече програмата. Отделно ще имаме среща, в която ще разкажа за режима по долечението на Лидия Ковачева и на Екадаши, на периода от Екадаши. Ние може да започнем заедно да го следваме. Аз ще ви дам допълнителна информация за подготовка на организма, за сваляне, за как се прави режима, за след това захранване и всякакви такива неща. Всичко това е на стойност над 4000 лева. Сега можеш да го получиш под 300 лева и това е програма, която ще ти даде едно ново начало за баланс между ум, душа и тяло. Това е компилация от методи и техники, които ми помагат да съм добре, да съм здрава, да съм щастлива и да се чувствам по-добре от всякога в живота си след 4-ти стадий онкология без медицинско лечение повече от 5 години. Възползвай се и ти да достигнеш до вътрешния си свят, здравето си и промяната за цял живот. Очаквам те!